Здравейте, днес ще играем в Fortnite само с хелоински оръжия. Преди да започнем видеото, може да подкрепите, като се абонирате за канала и лайкнете видеото. Нека преминем към предизвикателството. Добре, сега сме в буса. Както моят приятел каза тук да скочим. Кажи здрасти. Здрасти. Сега скачаме тук, тъй като има сейф. И от този сейф ще вземем, нали, там базука ли, какво имаш там? Това бе, меча. Както, ако не знаете кои са хелоинските оръжия, сега ще ви излязат на екрана. Пък и дори да знаете, пак ще видите си какво помните. Сега само ще лутнем и слизаме към сейфа веднага. Тук малко не ма кефта локация, тъй като винаги съм умирал от къма, сериозната. Така че слизам, взимам някакво оръжие и се запусваме към сейфа. Той ми креди помпата. Ние трябва такова, ние трябва да, тия работи ще ги използваме само додолу. Не повече. В смисъл, за да може да се защитим, защото иначе няма как да вземем някакво друго. Нали, ако намерим някакво хелоински оръжие, веднага го заместваме с някакво от инвентара ни. Босът е доста добър. Босът е доста добър и няма как, нали, отдолу ще има и хора. Тъй, че няма как, нали, с голи ръце да ги бием. И ако видим хора, не мога да ги бием. Мене вече ме стрелят, тук има някакъв човек. Както видите, сме на хелоинска тематика, сме сложили скинчетата от Хелоин. Някакъв бот ме стреля. Да, няма копа. Отвърни се назад. Просто няма как да не ползваме някакви други. Уоу. Затова ви говоря. Си четвърки ли бяха това? Да, тези четвърки бяха. Ето го! Вау. Бягай. Преминаваме към втората игра, тъй като малко старафал. Така, втора игра. Ще паднем по-сейфи така. По-скоро за вас втора игра. Къде ще падаме? Брутал башен, да, точно така. После може да отидем да останало нещо трудно, и... Не вярвам. Най-много да ни решат от локацията и... Да, може да решат вече. Или да умрем... Чакай, то не е тази локация. Най-много или да умрем, или ние тях да убием. Да, сега ще убием. Сега като замисля то, ако са взели дръм гън, също е... Чакай, дръм гъна, дали се води хелоинско? Защото е по-така на хелоинска тематика. Да, защото то май излезе... Да, може би е хелоинско, защото те го вкараха по време на Хелоин. Тъй, че според мен е да вкараме Хелоина към... да вкараме дръм гъна към хелоинската тематика. Въпросът е, че при мен има хора, аз нямам помпата. Аз нямам никой хелоинско. Добре, да. Това е проблема. Това е проблема, да. Не знам, аз не знам дали мога да ползваме в момента. Малко ще купи да го ползвам. Ще го правим това. И може би... Не знам, чакай. Не, няма да имам право да ги ползваме. Макар че то ще е кофти, брат. Той ме стреля, човек, ще трябва да го пикексне. Намерих помпата! Верно ли? Бързо! Да. Къде? Казай. Добре, Аз идвам. Аз не знам принципно къде. Мене ме стреля. Аз съм при него, бърза! Идвам. За тебе. Ето го тук, бързо уби го. Къде? Не, той има рокет лънчер, уби го, трябва да го убиеш. Къде? Ела. Там. Е тук. Но той е тук зад нас, бе. Рокет лънчер. Давай, взимай го. Давай, щупи стената. Браво! Имаш ли ракети имаш ли? Ракети нямам. Намалка. Дед! Браво. Има, каква помпа има? Не знам, няма тъс. Как се стреля с още един? Той къде е? Не мога да спа зареда помпата 2 часа. Ооо! Браво! Какъв кейтов му набих? Тук няма нищо! Няма, верно. Чакай. Отивам да лутвам, няма какво правя повече. Аз имам само този рокет лънчер и нищо друго. Значи с рокет лънчера ще стъкаш. Само с рокет лънчер? Да. Едва малко тъпо, дискриминация. Да, ако може да ми дадеш ракети и... Това да дигнем това поне за хилове, пък може да даде нещо.
И патрони за помпа. Да. Моля! Откъде те бият? Тук е при мене. Идват и още. Маля. Идват ми. Ти лути си, бе. Но махни се оттам. Окей. Чай, ей там горе. Взех ракети, къде е? Видях го. Ако да е при тебе го спам. Това са снайпер. Ето го. О! Не носа. Айде, лека! Мале, аз съм Единия едно. 100. Влизаме. 100 идвам. Не хитвам! Още не ми влиза. Боксъл съм, ела тука. Трябва да пия минита. Окей. Тука съм. То съм май някакъв много нацепен. Не можа да го прифарна. Чакай. Ей тук. На малко е. Той теше. Аз тем отзад. Лено. Не мога. 92. Защо презареждам? Не. Не мога още. Къде? Не. Ракета? Не видя, няма. Не. Вижте колко да. Още не, ба. Да, аз ти казах, че има още. Дай да се изнасяме. Давай да се изнасяме. Не! Мале, чак съм дета! Не! Дет съм. Махам се. Хитни ли му един път, аз съм дет. Бегай. Сори, пичуе, малко те ще играем, обаче то не е много лесно, честно да кажа. Тук съм. Да, имаш ли някакъв хил? Нямам вече, иска да видя. Виж го. Бегай. Ама те идват! Бати наглите са, идват! Стой в къщата. Това прави. Не имаме това! Бягай! Гледай, тук може да вземем... Не може. Колата! Как ли се бързо? Той да дойда. Хилвам. Бързо! Човек имам само новата помпа или лаво такова. Бързо се намъкнем на някъде. Ей, чакай, дали мога да хилвам така през колата? Не. Ма, стой да те хилна, ако искаш. Спри да те хилна, ела тук в буша, Буша. Фършотгън! Мога бия 200! Аз нямам фършотгън. Бързо. Мерси, давай, добре. Дай малко мац. Да, малко маци. Стрелят! Къде са? Дед? Има още един. Но бавно се презарежда тая помпа, бе, човек. Точно. Още е. Къде бе, човек? Той е нацепен. Не го пипам! Ма той мене. Искам фопър. И взема метки да бе. Дай са махнем от тук да мога да намерим някакъв шилд. Обаче нямаме нищо тази игра. Само с една помпа ще го цекава. Ами ти какво повече искаш да имаш? Ние все пак играем само. Това не е хелуинско. Това моля го ползвам куфърчета, бе. Кое? Не бих казал, то не е хелуинско. Да. Ох, ес минита.
Ела, тук имаш такова, имаш... Ще се кажеш? Вземи ги, аз имам 11. Добре. Рокет рамо, мога ли го... Не мога. Не мога. Ела за такива, ела за чек сплашва. Да. Давай. Пичове, ще се опитаме, нали, да таковаме, ще се опитаме да намерим... Ела за още чек сплашва. Се опитаме да намерим, нали, нещо. Поне за мен е рокет лично, обаче, нали, не е много лесно. Ще ходим на това, дай да идем за това. Нали? Да вземем Поне- сокчета. Да, поне 90% от вас ще кажете, нали, като намерите тази помпа, ще кажете, брат, няма да я взема. Тъй, че преди да кажа, че сме, нали, някакви бахти слабите, се замислете, че и ви ще го направите. Тъй, че тя помпата не е от най-хубавите, но не е лоша. Смисъл, аз до сега не съм се такова да цъкал. Обаче Ако помпата дропне не е лоша. такава, може и да дропне такива златни, така че са, може да дропне такива златни, така че са дори да дропне. Много минимален шанса. В принцип винаги дропва спасов или тактика ли. Да, това ще е много зле и просто някой тук ще се мине. Надали ще не го дропне това нещо. Някой просто е тук сега ще се мине и ще намери два златни. Имаш и метла? Моля? Метла Имам имаш ли? метла, имам и таки с батути. Какви бутути, бе? Абе тези батутите, бе. Обаче виж, и ще даде две сокчета, което ще е от полза. Да, това ще е добре, ама иначе. Точно. Добре, дава. Аз ти казах какво да. Стой, ети такива, аз взема минита, че имам да събирам. Аз имам достатъчно място за всичко, което съм. Добре, ети, искаш ли сок? Какво да искам? Сок ли? Ами Сок да, е знам, това. да. Не, задръж се го. Давай да ходим с метла Чакай на само. някъде. В смисъл, ако искаш да към хората. Какво? Към хората, Може ли? трябва ли? Да, към хората. Давай с айде. метла към хората. Къде са Те хората? са тук горе, не ми изглежда толкова добре, не ми изглежда. Имам ключ! Ей ги. Те се Да, бият, те не са тимейт. Така, дейт. Зад нас. Вземи и ти такова. Какво да взема? Има ли? Цепваме от някъде, не мога да разбера откъде. Отдалеко. Видя ги къде са, ма. Хюго. Yes. Какво стана, бе? Чакай, че нещо цъкна. Искаш ли да пием, ще пием ли сок? Не ми трябва мен, спорт. Ако мога имам рокет лънчер. Добре, това е добре за сега. Няма много патрони обаче за мен. Аз не съм много добър, защото аз почти никога не съм цъкал рокет лънчери. Стига, бе, брат, защо си да правя същия номер? Добре, бе, къде са тия, бе? При мене са. В смисъл, те не са... Детвам. Какво става тук, бе? И на тебе, бягай. Бягам. Брат, какво става, бе? Много трудно да цъкаш таки с оръжие, бе. Евато, мога да ме отковаш, мога да ме дигнеш. Гледай, ама... Чакай, че не мога трудно. Ела не съм. Не идвай, аз не мога, те са тук. Идвай. Ти къде си паднал, бе? Че до мен има човек. Клетни тук, защото горе има човек. Чакай, аз го виждам. 38! Не! Детвам. До мен е още един човек. Влизаме. Той не мога да намери. Сега ще ме открие. Маля, аз имам и две сокчета, той пича сега ще стаква. Идваме. Метла имаш ли? Двама са. Пусни им ракета. Отдолу. Да! Бягай метла. Няма на къде метла. Не, просто пусни и ти ще избягаш. Дали? Да. Ето го. Не, човек, тя помпа просто не се хитва с нея. Брат, то нищо не се хитва с тази помпа, бе, човек. Бас. Значи, пичове, почваме, пускаме сейфа директно. Отиваме.
взимаме там едно-две оръжия и влизаме в сейфа. Съжалявам, малко читнаха, ма нямаше какво да направиш, так да умра. Аз съм взела една помпа, да, защото няма как просто бе. Нали, не мога го кемпя, просто няма как да го изкемпям. Малко ще е трудно. Добре, аз намерих новата помпа, намерих. Merry Christmas, ma. It's Lee. О! Къде влезе това? Метла. Така, сега просто WQ-вам, който ми падне, дет. И те мене има WQ-наха. Къде си? Аха, гръмни се. Идем, идем. 49 крак. Пусни. Не крака ми шилд. На 9 Три, съм. аз го хитах. О, 4! Не, убима човек. Някакъв друг двама са. Просто бягам. Чакай, няма да бягам. Съжалявам, пичове, това ще от видеото, каквото можахме, направихме. Наистина е много трудно. Пробвайте ви с ваши приятели. До следващия път. Чао, чао.